Предишния епизод. Как няма да реагирам зле? Тя вечно крои нещо. Изплела е и такава паежи и не живее в нея. Какъв план? Не знам, питай нея. Откъде да знам какъв план има? Планът е родителите ми да се срещнат отново. Майка ми беше изчезнала, но се обади и каза, че иска да се види с баща ми. Красела е любовница на Агиря, а той е мой баща. Не, този път ще ти запуша устата, дръпни се. Няма да се дръпна. Вярно ли е онова, което ми каза Карола? Говорила си с Карола? Каза ми, че сте прекарали нощта заедно. Вярно ли е? Да. Когато кажете? След 2 часа. След 2 часа? След 2 часа започва операцията. След 2 часа всичко ще е готово. Това, че е болна, е пълна измислица. И лекарът сигурно е някой приятел пияница на Агире, с когато играят на карти заедно и му пише фалшиви рецепти. Да, да, получих съобщение, че се е включила алармата. В момента идва патрулна кола от полицията. Няма да зле някой от управата да дойде тук. Нека не споменава нищо на баща ми. Толкова много ли искам? Кажи ми, Лола, какво е, скъпи? Наталия е бременна отново. Това, което трябва да сториш, е да си тръгнеш. А което трябва да сториш, ти е да млъкнеш. Да видим. Так ли? Диема Вижън представя Карла Петерсон. И Лусиано Кастро в серийния филм «Ла Лола». Участват още Рафаел Феро, Лола Бертет, Муриел Санта Ана, Агустина Лекуна, Виолета Ортиз Берее, Виктор Малагрино, Науел Мути, Матиас Десидерио, Томас Дела Серас, Чела Кардала, Бруна Кастро и други. Не, първо аз. Здравей, скъпа, момичето ми. Боже мой, какво си направила със себе си? Факундо. Агире. Как си? Всичко наред ли е? Да, харесвам такива семейни сбирки, да. Така ли? Да. Миличка, разбрах какво е станало. Тук ли си вече? Да, тук съм, за да си върна татко и теб. Не, появи се изненадващо, не е така. Не дай да лъжеш. Лола ми каза за състоянието ти, миличка. Ти нямаш ли задръжки? Бръсница, защо си казала на майка ми? Защо си казала? Защо си го направила? А ти нямаш нищо в главата. Как да предположа, че майка ти не знае, че си бременна? Ако обичаш, има много неща в главата. Не се нахвърляйте срещу Лола, която е единствената, която нарича нещата с имената им. Проставай, миличка, намали тона, защото дъщеря ми е бременна. Стига! Не викайте в дома ми. Не викайте. Дойдохме заради теб. Успокойте се, моля. Нати, скъпа. Какво? Какво е това? Какво? Ти не знаеш ли какво е това? Не, какво правят те тук? Извини ме, няма какво да ти обяснявам. Не ме оставя тук. Няма какво да ти обяснявам. Ела с мен, Грейс. Тръгваме си от тук. Иди си събери нещата. Не искам да ми обясняваш нищо. Кажи ми какво става. Не те ли е срам? Погледни как тази Грейс ми се развика. Нека не започваме. Ела. Събери ми нещата. Махаме се. Не. Не може да бъде. И другата глупачка дойде и започна. Не, бебето. А той, да, разбира се. Събота вечер винаги е била предпоставка за развихрене. А случилото се в дома на Факундо този уикенд определено беше сбирка на развихрели се хора. Лола не беше единствената, която не бе на себе си. Но тя държеше да заяви мнението си открито. Факундо я беше обидил и тя си тръгваше, за да не се върне повече.
Ядно е, че не ми се извини, че не каза нищо. Да не би това да е болница или клиника за лигли? Искам само да се прибера и да се депресирам у дома. И никой да не ме измъкне от черупката ми. Вземи. Не мога да повярвам. Всичко ли прибра? Да, липсва ли нещо? Хайде. Агира, скъпи, ела насам. Ще ставаме баба и дядо, виж, Нати, в шоке. Миличка, какво има? Впечатлена ли си? Нати... Ще спаднат, скъпа. Нати... Ще ставаме баба и дядо, Агира, трябва да си доволен. Разбира се, че съм доволен. Семейството ни се събра. Не сме се събрали, но хубаво, че сме заедно в такъв момент. Да те подкрепим, да ти помогнем. Скъпи, не сега, татко преувеличава. Ще възстановим това семейство много скоро. Не знам кой преувеличава. Мокни. Замисли се малко. Добре ли си, скъпа? Даваш ли си сметка, че е в шок? Лола, Лола, моля те, Лола, скъпа. Скъпа. Извини ме. Ще ми слушаш ли? Да, слушам. Моля те, не си отивай, моля те. Не си отивай. Трябва да ме помолиш за извинение. Моля те да ми извиниш, защото дойдох тук да прекарам един приятен уикенд. Планът беше моля друг. Моля те, извини ме, планът беше друг. Не се получи, но те моля, не си отивай. До тук беше моята любов. Лола, моля те. Край. Край. Край? Сам ли ме оставиш? Да. Не, не те оставям сам, оставям те в компания. Аз искам да бъда с теб, искам да си тук. Не, Лало не иска да бъда с теб. Тръгва си. Искаш да си вървиш? Върви си, чудесно. Върви си, хайде, върви си. Колко ти олекна, нали? Не, върви си, що ми искаш, върви си, хайде. Ти си най-важното нещо. Ти си най-важна за нас, Нати. Скъпа? Да? Скъпа, познай какво? Какво? Напълних джакузито с разни ароматни соли. Ще си направим прекрасна баня. Колко хубаво, колко хубаво. Слушай, ако не ми кажеш веднага какъв план круиш с Нати, ще ти ги отрежа. Какво правиш? Ето това. Ровила си в телефона ми? Да. Нарушила си личното ми пространство? Да, наруших го. Осквернила си интимността ми? Ти оскверни мен, защото ме използваш. Чувствам се осквернен. Разбираш ли? Защото ти си нарушила интимността ми. Разбери ме. Аз също съм осквернена. Знаеш, че не обичам да ми пипат телефона. Провали една прекрасна вечер, с която влакът те беше дарил. Развали всичко, нали така? Знаеш ли какво ще направя? Ще си отида. Не, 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 не. Отивам си. Не, не. Отивам си, отивам си, отивам си. Не, не си отивай. Край, край. Не, чуй ме, чуй ме. Ето, връщам ти го. Твое. Твое. Чуй ме. Прости ми. Не си отивай. Не ме оставай така, скъпи. Да идем, джакузито, ще те намажа с крем, ще ти избръсна лицето и готово. Прощаваш ли ми? Кажи ми, че ми прощаваш. Добре. Но да е за последно. Държа се с мен като с глупачка. Какво искаше? Така и не разбрах какво стана. Не разбрах. Агире е пълен смешник. Да. Те двете също са смешни. Видя ли ги какви са? Тези двете. Видя ли на какво се е направила Карола? И дъщерята върви по нейния път. Точно така. Защото е напълно откачила. А Карола е достойна за подигравка. И аз обичам пишните жени, но нейното... Не говори така, Лало. Това не е пишна жена. Това е чудовище. Това е жена, лишена от всякакъв интелект. Не можеш да си причиниш това. Да, но проблемът е, че на Агире явно му харесва, защото... Стига, стига. Ами, Факундо, Наталия го прави луд и той огажда. Не, не, не. Не, никога, никога не съм бил такъв нещастник, такъв кретен. Нали? А мен ме унижи. Той ме унижи. Нали? Унижи ме ужасно. Факундо си мисли, че щом си мил, всичко е наред. Агире не е такъв. Първо е мил, после изведнъж става много важен. А Агире беше много готин тип. Нали? Готин, така ли? Да, наистина. Не, не ми говори хубави неща, защото... Преди време излизахме заедно с един кабриолет. Аз току-що бях започнал работа в издателството. Знаеш ли колко добре се разбирахме? Представи си го. Косата му беше малко по-дълга и все още я имаше.
Излизахме да се забавляваме, но стига. Депресирах се. Вижте, в нервна криза съм. Вървете си, а аз утре ще си дойда. Имам нужда... Факундо, тя не бива да се движи. Може ли да остане тук за няколко дни? Да. Да? Да. Или поне до утре, защото имам нужда от спокойствие. До утре, както пожелаеш. Сигурен ли си? Няма проблем. Добре. Знаеш ли, вкъщи ще получиш всички необходими грижи, Нати. Елате да я вземете утре, няма проблем. Обичам те, миличка, пази се, пази бебето, а ти се грижи за нея, моля те. Ще се грижа. Ще отворя детска градина. Утре мама и татко ще те вземат, Нати. Нека не правим сцени. Нати! Точно така, Гире. Знаеш какво имам предвид, нали? Да, да. Благодаря ви, че дойдохте. Беше ми приятно. Какъв спокоен ден, а? Много спокоен. Отивам да взема един душ. Бих се гръмнал, но по-добре да си скъпя. Всяка неделя надеждата се възражда. Но за да стане това, лошото трябва да отмине със съботата. А тази нощ много хора не желаеха това да се случи. Опитай се да заспиш, дъще. Хайде. Естествено, имаше и такива, които се радваха на малките си победи. Други, без да забравят споровете си, се помиряваха. А трети продължаваха напред, без да вземат никакво решение. Тази нощ времето беше замряло, а новият ден не обещаваше нищо хубаво. Да, всичко ли е тук? Да, да. Добре, е хубаво. Отдавна не съм имала толкова висок адреналин. 4 от 6 сезона на Сексът и градът. Нямаш представа какво е това, Лола. Нямаш представа какви дрехи носят, как се гримират. Здрасти, благодаря, много благодаря. Какъв глад, Боже, продължаваме с депресията. Пускай. Да, момент. Вино и суши. Пускай филма, хайде. Погледни какъв чудесен ден. Слънцето е прекрасно. Защо не отидем да погледаме как реката тече, тече, тече? Мразя неделите. Мразиш неделите? Да, не разбирам как можеш да искаш да се разхождаш в неделя. Неделите са, за да се депресираш. Не, Газ, защо да се депресирам? Работата е там, че искам да отида на място, различно от офиса. Върви. Как така? Върви. Сама? Да, сама. Върви. Не, ти говореше за нас. Каза, че ще... За нас? Каза, че ще прекарам изключителен уикенд, че всички планети ще се сблъскат, че влакът стрела. Стига, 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 стига. Още ли искаш? Да. Още? Още? Да, искам още. Не беше ли изключително? Да, да. Още ли искаш? Не. Тогава стига. Нямам търпение да си бъда вкъщи гол, гледайки футбол. Ясно? Да ти го повторя ли? Стига. Така ли ще си тръгнеш? Разбира се. Сама ли ще ме оставиш? Естествено! Вече си получи своето край. Ти си като Сара Джесика Паркър, Лало. Да. Да. С тези рокли. А ти си Шарлот. Не, не съм Шарлот. Аз не желая да се омъжа на всяка цена. По-скоро съм Миранда. Има успешна кариера, но не й върви особено. Лало, искам и аз да имам Манолус. И аз. Да заминем за Манхатън. Харесва ми как се обличат. Ела, Нати. Ела. Добре ли си? Да, да. Спокойно тогава. Не, чувствам се зле, защото... Настани се тук. Ето чантата с нещата ти. Лягай си. Ти тук ли ще спиш до вечер? Не, не, на дивана. Защо? Логично е. Защо? Фака, ние приятели ли сме? Да. Освен, че чакам да те оттепи, ме предвид, че си поканил една приятелка, която няма къде да остане. Няма да те докосна с пръст. Не се бой. Искам да кажа, нека спим заедно. Не е защото се боя от теб и не искам да ме докосваш. Просто и без това всичко е достатъчно объркано, че да спя с теб.
Старая се да мисля единствено за дъщеря си, а не само за детето, което е на път. Мели се чувства зле. Добре, добре, щом заговори за Мели. Нека ти кажа, че според мен вече се досетила след снощната случка. Затова помисли как ще й кажеш, защото вече говорихме по този въпрос. Наталия. Може да научи от всеки фака. Ако продължиш да приказваш, със сигурност ще разбере. Аз ще реша кога да й кажа ясно. Погледни ме. Разбрали? Нали? А сега си лягай. Аз ще спя на дивана. Много те обичам. Но това е срамота. Не, не е срамота, не е срамота. Готов съм да ти отстъпя всичко, чуваш ли? Разбрахме се още в началото. Важно е единствено детето ни. Сега си лягай и си почини. Добре. Ще се погрижа за Мели. Да, помисли си какво ти казах за нея, защото може да разбере от всеки. Не, няма да разбере. Погледни ме. Няма да разбере от друг. Освен... Нямам предвид себе си, а някой друг. Някой може да се спусне случайно. Няма да разбере от друг, освен от мен, чули? Добре. Благодаря ти. За нищо. Легни си и си почини. Ако желаеш, можеш да дойдеш да спиш тук, защото аз... Е, добре, добре. Наталия, разбрана, нали? Да. Добре, хубаво. Почини си. Какво ти е? Нищо. Нищо? Познавам те, има ти нещо. Да, имам и нещо, но не искам да се сърдиш. Защо да се сърдя? От кога съм толкова лош, че да се сърдя? Кажи ми какво ти е. Наталия, трябва ли да остане тук? Да речем, че да. За дълго време ли? Поне докато не се почувства по-добре, за да може да си тръгне. Но защо? Въпросът ти е логичен. Ще се опитам да ти обясня. Наталия е малко болна и не бива да стои сама. Разбираш ли? Не бива да стои сама. Ето за това. Да, но защо трябва да стои с теб? Тя си има майка, баща, приятели. Да, но това е само временно, докато се оправи, скъпа. Това ли беше? Защо се скара с Лола, татко? А на теб кой ти каза, че съм се скарал с Лола? Сама забелязах. Не, не е така. Не сме се скарали. Това са работи за възрастни. Имахме различия, затова се стигна до спор. Нищо повече от спор. Спорихте или се скарахте? Вземи. За теб е. Какво е това? Отвори и погледни. Хайде. Соледат Иван. Какво? Как е? Сватбата ти? Да. Исках първо ти да получиш покана, защото е във вторник. Всичко е уредено. Синагогата, равинат, сувенирите, всичко. Роклята, тортата, всичко. Колко сте бързи? Да. Ами е младоженецът? Един приятел на Иван има печатница и напечата всичко в неделя. Затова вече имаме покани, Патрисио. Да, ясно. Какво? Какво има? Ами ако нещата излязат от контрол... Какво да излезе от контрол? Всичко, цялата работа. Тогава какво? Защо да излезе? Защо? Защо? Успокой се малко, Патрисио. Много е просто. Ще се омъжа за Иван. Иван, Соледат. Да, Патрисио. Иван ще получи каквото му се полага. И Соледат ще му каже. Виждали ли сме се, не помня. Да. И готово. А защо отиде натам? Патрисио стана сам. Не, Патрисио също може да дойде тук и тогава Соледат ще го яхне. И всичко ще бъде чудесно. Спокойно, всичко ще е наред. Понеделник. Беше онова време от денонощието, в което никой не иска да бъде там, където е. Нито такъв, какъвто е. Беше понеделник. Време за отиване на работа. Завръщането към работното ежедневие не означаваше само това. А и завръщане сред колеги, любими, приятели и неприятели. Оставаше само едно нещо – да излезем и да посрещнем утрото с нови сили. Денят едва започваше, но повечето хора желаеха повече от всичко на света вече да е свършил. Грейс. Грейс, и ставай.
Грейс, за какво? Това е кочина. Какво е ставало тук, Боже? Не, това не е кочина. Това е дългият път към изцелението. И повярвай, че на края на тунела има светлина. Има. А има ли нещо по-хубаво от това? Не. Продължаваме ли с депресията? Да. Хубаво. Започва се. Хай-файв, добър ден. Време беше. Извинете, какъв е проблемът? Звъни от 2 часа и никой не отговаря. Знаеш ли коя съм? Да, госпожо. Този глас не може да се сбърка. Вижте, щом ставате толкова рано, бих ви посъветвала да направите разни упражнения за отпускане. Не дайте да пиете нито кафе, нито чай, щом страдате от безсъние. Какво говориш? Освен това, трябва да ви кажа, че работното ми време започва след 5 минути, така че се убедете тогава. Много ви благодаря. Хай, Файв, добър ден. Няма да се отървеш от мен толкова лесно, малката. След 5 минути. Наталия, здравей, как си? Какво правиш? Пия айс кафе преди да отида на работа. А ти? Скучая. Нема? Да, ужасно. Няма ли го терминатора да те утеши, да те поглези малко? Няма ли го? Не, няма го. Факон да отида да заведе малката на училище, а оттам ще отида направо на работа. И ми се струва, че ще се върне много късно. И какво смяташ да правиш? Не знам, може би някой ще поиска да ми прави компания. Ще дойде и ще ме позабавлява. Какъв късметлия е този, който ще ти прави компания, Наталия?